Да. ама Алекс Последния имахме D&D сесия след. Райт, ама Алекс направи покани на този рождение, за fucking retard. Да, верно, забравих. Не беше там. Виж, това беше при 2 години. Давай. Мисля, минало. Just let it go, брат, let it go. Минало е спокойно, Не беше място, като играхме... Не беше място, като играхме един дел бащата на Алекс. Да, бях. Да, това беше. Не, това имаше... Там се бяхме с бабата. Там бяхме с бабата на Алекс. Да. верно, видях. Батото ме... Брат Марио, какво ще тя работи, копеле? What the fuck? Аз не помня сетих база само единствено... Аз не помня база работа. Не, ще чакай, да, сетих. Ние минахме през един апартамент, после имахме апартамента на баща му, къде се разделя с един други. Нищо не помня. Значи помня как у вас учихме урок по история след учениците. Да, тази история се е казала поне 20 пъти. Да. Окей. Не помня. Момчета, искам да ви се похваля Да. само.